Има ли много нарушители на пътя на територията на Старозагорска област? Ще бъде ли възстановен храмът в двора на УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович? Талантливо семейство подреди изложба в детска градина Звездица. Госпожи и господа, добър вечер! 20 април гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Област Стара Загора е на второ място по брой свалени регистрационни табели на автомобили след столицата. Това съобщиха днес от сектор Пътна полиция. От въвеждането на новите правила на 21 януари в региона са свалени регистрационните табели на 75 превозни средства. Броят на катастрофите, на загиналите и на ранените намалява, показва още статистиката. Област Стара Загора е на второ място по брой свалени регистрационни табели на автомобили след столицата. Това съобщиха днес от Пътна полиция. От въвеждането на новите правила на 21 януари до последните дни в областта са свалени регистрационните табели на 75 превозни средства. От Пътна полиция отчетоха резултатите от вчерашната акция 24 часа контрол на скоростта. През деня сме установили 17 нарушения, през нощта 19. Или общо, когато ги съберем, стават с общата цифра 125 нарушения през деня и 10 през нощта сме установили по време на цялото СПО в областта. През това време сме установили и други нарушения 45. Имаме едно леко ПТП с един ранен, нямаме убити. И искам да обърна внимание специално и да използвам форма, която вие ми давате, да обърна внимание специално на гражданите, въпреки че обстановката на територията на областта през първото тримесечие на 2017 година има с какво да се похвалим, тъй като пътно-транспортните произшествия са ни с 80 по-малко, убитите са с 3 по-малко, а ранените с 40. Статистиката сочи още, че намаляват тежките катастрофи, броя на ранените и пострадалите. В същото време расте броят на водачите, които шофират след употреба на алкохол. На алкохол до 1,2 на 1000. Миналата година са били 71 констатирани нарушения, тази година са 85. А над 1,2 на 1000 са били 69, тази година са 100. Тази цифра за нас е, смея да кажа, притеснителна, защото увеличение на наш контрол към момента увеличава броя на водачите, които ние санкционираме и те са потенциална заплаха за останалите водачи и пешеходци. И за това нашите апели винаги са насочени към повече внимание и невисока скорост, за да може да нямаме такива тежки последици, но към момента цифрите, особено за употребата на алкохол, са притеснителни и сядането за вулана. Подобна е тенденцията и при дрогираните шофьори, чието брой се увеличава. Оказва се обаче, че новите санкции са като спирачки за дрифт състезателите. Установените случаи през тази година са по-малко, съобщи новия началник на сектор Пътна полиция. Тъй като знаете, че с промените в Закона за движение на пътищата, санкцията се завиши доста, т.е. тя е 3000 лева глобата, има отнемане на сумс и така нататък. Това е да играе много дисциплиниращ ефект спрямо по-младите водачи. И към момента почти дрифтовете в Стара Загора престанаха. Т.е. спряхме да имаме сигнали по отношение на това. Знаете, тук на кръговите доста често се получават такива сигнали и в дежурните части, че се извършва дрифт, след което автомобилът изчезва. В кавички, разбира се. Така че към момента това има много положителен ефект и тази санкция вероятно възпря така наречените дрифтаджии. От Пътна полиция са категорични, че предстои засилване на контрола по главните пътища, което цели превъзпитаване на водачите да спазват правилата и ограниченията на пътя, а не налагане на глоби. Ще продължи да се извършва контрол върху водачите, които шофират докато говорят по телефона, както и на пешеходците, които пресичат неправилно.
От 2 май започва приемът на документи за финансово подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми. В бюджет 2017 на Стара Загора са предвидени 60 000 лева за необходимите медицински дейности. Информацията е на пресцентъра на общината. На 2 май в зала 216 на община Стара Загора започва приемът на документи за финансово подпомагане на процедури по асистирана репродукция на съпрузи и лица, живеещи на съпружески начала. В бюджет 2017 на Стара Загора са предвидени 60 000 лева за необходимите медицински дейности. Нужната документация ще се приема всеки работен ден от 9 до 12.30 часа. Крайният срок е 31 май 12.30. Кандидатите трябва да отговарят на редица критерии – да са български граждани, притежаващи постоянен или настоящ адрес на територията на община Стара Загора през последните 3 години, да са семейни двойки или във фактическо съжителство, да нямат парични задължения към държавата и към община Стара Загора, да са с непрекъснати здравно-осигурителни права и други. Двойки и семейства с репродуктивни проблеми, живущи на територията на община Стара Загора, могат да получат финансово подпомагане на процедури и дейности по асистирана репродукция със средства, предвидени в общинския бюджет, съгласно правилника, един път годишно в рамките на текущата година, при условие, че не са одобрени за финансово подпомагане от други фондове за същия период и за същата процедура. Всички критерии и нужни формуляри може да бъдат изтеглени от сайта на община Стара Загора в секция «Обявление на Общински съвет». През 2016 година общинските съветници приеха допълнение към правилника за финансово подпомагане на процедури и дейности по асистирана репродукция, чрез които бе дадена възможност за по-широк спектър от дейности и улесняване на достъпа до финансиране. 42 са двойките, които са получили одобрение през изминалата година. Регионална кръгла маса «Духовно-болнично обгрижване, проблеми и практики» се проведе в Регионална библиотека Захари Княжески. Организатори на събитието са Старозагорската митрополия, Тракийски университет и Сдружения «Приятели на Русия и православния свят». Целта е да се работи в насока за възстановяване храма в двора на УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович. Регионална кръгла маса «Духовно-болнично обгрижване, проблеми и практики» се проведе в Регионална библиотека Захари Княжески. Целта на събитието е да се работи за възстановяване на храма в Старозагорската болница професор доктор Стоян Киркович. Православният храм Свети Николай е закрит там преди 70 години. В храма са се извършвали празнични богослужения и духовно обгрижване на вярващите болни, потърсили медицинска помощ в болничното заведение. В началото на форума приветствие отправиха митрополит Киприан и областния управител професор Веска Шошева. През първите векове в християнските общности са създадени центрове за лекуване на болни и възрастни хора. Свети Василий Велики създава така наречения град на милосърдието, в който освен болница са създадени и първите хосписи за немощни хора. Така постъпва и Свети Йоан Златоуст и много други. Това единение на медицина и християнство естествено продължава и по българските земи. Учениците на св. Кирил и Методий, св. Наум и св. Климент полагат началото на лечебни центрови в манастирите в Преслав и Охрид. Св. Йоан Рилски Чудотворец превръща земния си живот в обитованата от него Рилска пустиня в място, където идват заболелите, за да бъдат изцерени. В днешния ден, когато човек се връща години назад и се дава сметка в какво бездуховно общество живеем, където материалното някак си ни е обвзело и ние сме свили духовното в ъгъла, може би в тези дни се струва да се направи точно това. Да се говори за грижата за болния. Да се говори за връзката между духовното и материалното. Стара Загора има отдавна мечта да възстанови църквата в болницата, каза заместник кметът Иванка Сотирова. Стара Загора има отдавна лелеяна мечта да възстановиме църквата в периметрите на болницата. Тук мисля, че с Божията воля, с подкрепата на нашия митрополит, с подкрепата на държавната власт, с подкрепата на кмета на община Стара Загора
И с днешните съждения, които всеки ще има правото да изкаже, мисля, че ще намерим опование отново в Бога, за да успеем най-после тази лелеяна мечта на всички нас старозагорци, а и гражданите на България, защото подобни храмове е необходимо да съществуват и така ще може да преобърнем отношението на младите хора и на всички страдавши към вярата, към Бога. На нас това не е нужно. През последните 25 години са организирани редица разговори и срещи в името на каузата. Събрани са над 1200 подписа в подкрепа за отваряне на храма. След промените във всички водещи университетски болници в България и десетки общински и частни здравни заведения, са изградени или възстановени местата за духовна подкрепа. Единствено в УМБАЛ професор доктор Киркович, човешкото право за духовна помощ в тежки моменти не е предоставено, казват организаторите. Появата на болестта е за наше изпитание, за наше смирение, за да обърнем внимание на своите души. Нито лекарствата, нито лекарите сами по себе си, нито хирургическите ножове лекуват и изцеряват човека, но силата на живота, излизащ от Бога. Сред темите, дискутирани на форума, бяха духовната и академична грижа за хората в риск и със специални потребности, проблемът наркомания от православна гледна точка. Кръглата маса се организира под патронажа на митрополит Киприян, областния управител професор Веска Шошева, кмета на Стара Загора Живко Тодоров и ректора на Тракийския университет професор Иван Вашин. Международен куклено-театрален фестивал за възрастни Пиеро вече е част от фестивалната общност, подкрепяна от Асоциацията на европейските фестивали. Тя се състои от фестивали, които защитават художествена стойност и имат значително влияние на местно, национално и международно ниво. Фестивалът е много добре представен и отговаря на трите критерия, необходими да бъде титулован като европейски фестивал. За този лейбъл се кандидатства пред Европейската фестивална асоциация и тя преценява кои фестивали са значими и кои могат да бъдат присъединени в европейското семейство на фестивалите. Над 400 заявки е имало за получаването на такъв лейбъл. И ние сме особено горди, защото за втори път получаваме такъв лейбъл. Първия път беше за фестивала през 2015 година. Фестивала Пиеро, трябва да кажем, че е отличен с този лейбъл за значимост, за качество, за това, че той е важен и на национално, и на регионално, и на световно ниво. Че това, което съдържа фестивала като конкурсна и съпътстваща програма, е интересно, любопитно и съвсем скоро, на 4 май, ще има официална церемония, официално ще се публикува на страницата на Европейската фестивална асоциация фестивалите, които са получили този лейбъл и ще се качат на страницата, ще се промотира това, което правят фестивалите. И целта е да се създаде и мрежа от тези фестивали, които да се съдействат, да обменят добри практики, да обменят добри спектакли. Така че за нас това е наистина много важно. И след 2015, сега и фестивала 2017 е отличен с този лейбъл за качество. И ние сме много горди. Тоест и двата фестивала са ви с този знак. Да, аз искам да акцентирам върху това, че всъщност събитието, форума, наречен Пиеро, международния фестивал в Стара Загора, Старозагорският международен фестивал за куклено изкуство за възрастни е отличен от Европейската комисия, от Европейската асоциация за фестивалите. И това е една много голяма гордост. Пак искам да почна от там. Това е нашият, Старозагорският фестивал. Единственият от всичките, миналата година само два театрални фестивала в България имаха този знак
Едните бяхме ние, другите бяха фестивалът Варненско лято. А сега, ето ние отново сме отличени. Това е знак за качество, знак за признание, че това, което правим, има смисъл, то е значимо и трябва да продължаваме по пътя си. Тоест, ние под, фестивал, този знак няма, той няма материално изражение. Това е просто за престиж, когато общуваме с партньори, настоящи, бъдещи, контакти, като създаваме, това вече ни прави форум от едно много по-високо ниво. И както Стара Загора се гордее с развитието и дейността на Старозагорското куклено изкуство чрез дейността на Държавния куклен театър, така мисля, че трябва да се гордее и с създаването през 2000-та година и до сега работата на фестивала Пиеро. 6-годишно момиченце и родителите му подредиха изложба в детска градина Звездица в Стара Загора. Рисунките са подарък от семейството, което иска чрез изкуството да внесе повече настроение в забавачката. Около 20 творби красят стените на детската градина. Кои са художниците, разказва следващото видео. 6-годишната Весела, майка и Таня и баща е Веселин подредиха изложба в забавачката на момиченцето Звездица в Старозагорския квартал Железник. Рисунките на талантливото семейство са подарък за детската градина, като желанието на художниците е да внесат чрез изкуството повече настроение. Таня работи като социален работник. Започнахме да се занимаваме и това много ни хареса и ни увлече. Дъщеря ни се включи, покрай нас тя започна да прави интересни неща. И така или иначе се стигна до този резултат, който е тук изложен в картината. А рисувате ли тримата едновременно? Разбира се. Може да сме в различни стаи, но процесът е един. Какво обичате да рисувате вие? Аз по принцип обичам да рисувам и натюрморти, и пейзажи, и фигурални композиции. Обичам всичко да рисувам, тъй като съм завършила художествена гимназия, там много се рисуваше. По принцип имахме много часове, завършила съм Софийския университет изобразително изкуство. Така или иначе целият ми живот е преминал в тази насока. Трябва да направите една рисунка за вас тримата, как бихте я нарисували? Ами не съм се замислила, мисля, че ще е много шарена и весела. Таткото също рисува отдавна, но професионалният му път не е свързан с това. Аз като цяло предпочитам повече цветя и пейзажи. Като цяло съм самоук, в смисъл такъв, нали, тя е завършила. Да, аз от, може би от 10-15 години рисувам. Което и мене, както ние, ме успокоява. Това е идеята. Тоест изкуството е по-скоро за успокояване, за приятна емоция? Най-вече. Най-вече да радват околните хора. Какво ви вдъхновява? Природа. Най-вече. В любов към изкуството от малка е възпитавана и дъщеричката им Весела. Хубаво ли е да рисуваш? Да. Какво обичаш ти да рисуваш? Къщички. Цветя, полянки. Дечица рисуваш ли? Да. А сега кой от тримата вкъщи рисува най-хубаво? Мама. Освен момиченцето и другите деца обичат да творят върху листовете хартия. Обичам да рисувам много къщички. Къщички? Да. А твоята къщичка как изглежда? Как би я нарисувала? Ами на прозорчетата ще сложа пердета. Около 20 творби са разположени на стените на забавачката. Желанието на семейството е да нарисува още, те също ще бъдат подарени. Пейзаж какво е? Да рисуваш природата. Да. Натюрморт, това е постановка с драпери, да е наречената мъртва природа. Природа, която е сложена в стая. Възпитаниците на детското заведение станаха свидетели на мини урок по рисуване. Да, но приличат като е чекучата. Красивото цвете бе подарено на екипа ни. Благодарим ви, много е красиво.
Новите рисунки на семейството ще украсят и други места в забавачката, след като приключи предстоящия й ремонт. Продължаваме с спортните новини. Верей отстъпи с 0 на 1 на Ботев Пловдив в първи полуфинал за Купата на България. Единственото попадение отбеляза неделя в продължението на двубоя от Дуспа. Втората среща ще се играе следващата седмица в Пловдив. Вижте коментарите след срещата на старши треньорите на двата тима Александър Томаш и Николай Киров. Често спорото технически мога да кажа, че през първото полувреме за мен нашия отбор седя една идея по-добра от Ботев. През първото полувреме имахме така идеята да привлечем играта в нашата половина, да използваме бързи контратаки. Имахме ситуацията. Трябва да гледам на видео. Мисля, че имахме ситуация, в която да отблежим гол по резултат 0-0. За гола какво да коментирам? Това е футбол. Антилогично. Но, що му се случва трети мач да губим в последната секунда, това е недооценяване в някоя ситуация и от мене, и от някой футболист. Но, в живота продължаваме. Смея твърда, че днеска момчетата даваха максимум от себе си. Убеден съм, че като отбор можем повече, като индивидуално те се раздадоха, но мисля, че като отбор можем повече, те първо трябва да го показваме и да работим. Ботев на мен лично ми харесват по начин, по който играят. Играят футбол, търсят ротации, имат индивидуалности, успяват да си подават топката по начин, по който на мен също ми харесва. Имате слабости. И се надявам да ги използваме във втория матч. Мисля, че се получи така равностойна среща, в която и двата отбора тактически стояха добре в защита. Може би затова нямаше и чисти голови положения пред двете врати. Мисля, че последните 15 минути успяхме да задържим по-трайно топката, което ни доведе така до единствената опасност през противниковата врата и, разбира се, с доза шанс и късмет успяхме да спечелим тази среща, което на този етап не означава абсолютно нищо. Това е просто един добър за нас турнирен резултат. Целта беше да отбележим гол и това мисля, че се пролича последните 15 минути. Не се прибрахме да се защитаваме. Търсихме по всякакъв начин. Противника се беше наредил добре в защита. Търсихме по всякакъв начин да намерим някакво свободно пространство пред тяхната врата. Затова, че мисля, че състезателите изпълниха целта, макар и в последната минута. 11 състезатели на Старозагорския клуб Кобра ще вземат участие на състезание по културизъм, което ще се проведе в Пловдив. Надпреварата е квалификация за Европейското първенство в Испания. Старозагорският клуб Кобра ще бъде представен от 11 участници на състезание по културизъм, което ще се проведе в Пловдив на 22 април. Повече за надпреварата и подготовката ни разказва един от най-добрите състезатели на клуба – Галин Димитров. Предстоящото състезание е на 22-ри в събота. Самият турнир Пловдив, както се води, е квалификация за националния отбор, след което първия и втория, който се класира, нали, като класация първи и втори шампион и вице-шампион, се класира евентуално за балканско, европейско или световно, ако иска да прави. Общо взето това е. Конкуренцията е доста голяма, понеже има доста желаещи за по-високите турнири, в смисъл балкански, европейски, нали, за малко по-високо ниво на изява. А колко време отнема подготовката за такова състезание? Ами подготовката като цяло, предсъстезателната подготовка отнема около 3 до 4 месеца, а иначе самата подготовка тя е целогодишна. Значи целта на активните състезатели целогодишно е да поддържат форма и оттам нататък вече предсъстезателната, по-строгите диети, горе-долу около 3 до 4 месеца, според зависи от индивидуално от човека. Каква категория се състезава? Моята категория е културизъм до 70 кг мъже. Христина Балинова ще премери сили в категория бикини фитнес. Нашите тренировки също не са толкова леки. При нас нашата категория специално изисква не толкова изразена мускулатура.
Трябва да сме много елегантни, фини, с хубави талии. Колко време се занимаваш с културизъм и как се запали? Ами, честно казано, влязах за първи път в зала, тъй като бях качила доста килограми. Реших, че трябва да изглеждам малко по-добре. От 2015 година се занимавам със спорт, а иначе професионално се занимавам от май месец миналата година с ръководител и треньор Тихомир Трифонов. Призьорите от надпреварата ще се класират на тази годишното европейско първенство. Какви са критериите? Критериите по принцип във всяка категория са различни, но общо взето се набляга на това и се гледа кой състезател най-много се е трудил, кой най-добре се е спазвал диетата. Целта е да си в най-добра форма, най-добра симетрия. Това, че тялото изглежда най-красиво и при тях е елегантно. Европейското първенство ще се проведе от 3 до 7 май в Санта Сузана, Испания. За 29-ти път Стара Загора ще бъде домакин на традиционния международен турнир по карате Киокушин за Купа Верея. Очаква се да се включат над 300 състезатели. Организатори на проявата са Спортен клуб Аскен, Българската карате Киокушин федерация и Община Стара Загора. Традиционният международен турнир по карате Киокушин за Купа Верея ще се състои в Стара Загора на 23 април. Надпреварата се провежда за 29-ти път и се очаква участие да вземат над 300 състезатели. Най-старият турнир по карате у нас е организиран от Община Стара Загора, Българската карате Киокушин федерация и Спортен клуб Аскен. Събитието е част от кампанията Стара Загора – Европейски град на спорта 2017. Официалното откриване е в неделя от 12 часа. Ден по-рано, на 22 април в 12 часа, започва и Държавно първенство по карате за деца. Ученически игри по шахмат се проведоха днес в Стара Загора. Надпреварата бе квалификация за зоналните първенства, които ще се състоят на 27 април в Хасково. Организатор на проявата бе Старозагорският клуб по шахмат Траяна 2011. Ученически игри по шахмат, квалификации за зонални първенства се проведоха в Стара Загора. Организатор на проявата бе шахматен клуб Траяна 2011. В момента провеждахме областните ученически игри и при малките от 5 до 7 клас, и 8 до 5 до 7, и 8 до 10 клас, който е квалификационен етап при ученическите игри за зоналните първенства. Зоналните първенства ще се проведат на 27-ми в младежкият център в Хаско, другата седмица. Имаме вече резултати, довършва се в момента една игра, но имаме ясни първенци и в двете категории. Участниците бяха разделени в две възрастови групи – от 5 до 7 клас и от 8 до 10 клас. Победител в първата група стана отборът на второ основно училище. Първия кръг от 4 срещи имаме 3 победи на загуба, а втория кръг имаме 4 победи. Колко време се занимаваш с шах и как се запали, как дойде страстта ти по този спорт? Аз по принцип в момента не се занимавам с шах като малък, но тогава бях в клуб шах. И имах успехи, сега игра за училище. А какво ви предстои за напред с шахмат? Предстои ни да ходим да играем с Хасково и ако там се класираме, ще отиваме на републиканско. При групата на по-големите победители са отборът на професионална гимназия Иван Хаджикенов Казанлък. Участие в надпреварата взеха общо 5 отбора. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Още новини може да видите в сайта ни загоранист.bg.